Така, двете хора, реших да снимам този епизод заради това. Това малкото тук за показване на село и това. Както знаете, в Майнкрафт има креативно оцеляване, но аз не го ползвам. Но тук го използвах. Сега. Това е пирамидата, която има капан. Отдолу. Както виждате. Само да натисня. Мале! Добре, хубаво се видим след малко като пусна оцеляване или след малко. Давайте хубаво отново. Така, добре. Ако е така само... О, е. Ай, момче такива се запалят, бе. Тъпи. О, не са толкова. О, да. Така видяхте кой има. Хубаво се след малко като пусна качив или след малко. Така хубаво, айде да заложим капана. Гледайте са. Вижте колко те мога, представете ли си? Добре. С това свършиме. Зайка. Добре. Да видим дали има такова в това село. What? Има, ето го. Така хубаво ще видим като пусна пак оцеляване или след. Здравейте отново, хора. Сега, да видим кой има втори чест. Да видим както винаги се долу. О, е. 5 саяк има. Жалост. Ще пускаме това дяло да е свят, който си игра в него. Имате се малко с бос, ме изкачим клип. Да. Няма слоуфей, че нямаше да стъпите малко. Шегувам се. Няма в тази версия още. Скоро ще има. Почетах в интернет. И ендеручи, и ендерпортали. Да. И хора, това ще е за този епизод. Ще видим в следващия, който ще е Майнкрафт. Първи епизод. И до скоро. Това ще е този клип. Чао.